Става бе хора, това е вашия малумник Даниел и днес ще тролиме хора в Брукхевен. Що не... сега след малко само си направя се. Надявам се да виждате така, не знам. Добре. Дано. Така. Така. Това ме вземе в автобус. Така. Така, поне се вижда. Може да се каже, че се виждаме. Добре. За да тролиме, ще им слагаме пропове. И ще им влизам в къщите, за да ги троля. Къде беше това? Къде беше турбата, бе? Айде. Не, видяхме. Това съм жумна, не. Да, ето. Сега се надявам телефона ми да нападне. Добре. Искам да ти открадна. Бе. Добре, сега. Ще чакаме за тая да ми отвори къщата и ще... Окей, разбираем. Трябва да видим на това къщата. И това е лефна. Какво съм ви направил? Не са го пачнали. Влезна! Yes! Така. Няма никой. Добре, докато я нямаше, ги сложа разни работи. Окей, направихме го. Помощ, искам злезна! Да, забравих, че имам така. Това мога. И да му влезнах на това къщата. Тя вече е отворена. Така. Има някой. Сере в тоалетната. Просто ще им пиша едно и също нещо на всички. След това, ако има някой в туалетната. Ехо, как си бе? Дразниш ли се, че ти наруша? Подгони ме! Не, няма да ме банваш, ще разбрали, аз съм ти тук крал. Гъз. Мисля, че той не знае къде съм. Ето го там. Майко ми. Не си ме видя. Шит. Да, затворена. Мисля, че не му е приятел като някакъв 50 годишен старец. Му е в къщата. Да се надявам, че така се вижда, защото нямам абсолютно никаква идея какво се вижда и какво се вижда.
Добре, нека сега да намерим на това вал къщата, ако го виждате в чата. Не го виждате, защото тук ще си погледна камерата. Ако изобщо има там къщата на това. Бе, Хамаско. Добре. Почти абсолютно всеки си има къща в тази ляпка. Няма къде. Добре, аре да влезем на тази фаша или каквото. Ние вече влизахме, май. Пачка ли го бе? Добре, не става, окей. Ще влезнем по друг начин. Окей. Окей, така тук ще потреши го слова. Yes! Не, тя ме гони, обаче не знам къде си. Не знам къде си. Как не ме вижда? И не може и да ме видява, не знам. Не? Отново? Да. Не, искам да си сложи леко. Много ти благодаря. Сега ще те репортна, защото си малумна. Е така за кеф просто. Защото е малумна. Да. Не. Що се изпърня? Добре. Ай, така се вижда. Да. Дано да се вижда. Защото може и да не се вижда. Да. Не знам какво правя. О, някой го зареди с козметикс. Да. Оле. Бързо. Сега пак какво не проработи, не знам. Добре, не работи. Добре, така. Така. Тя нищо не мога да прави по въпрос, защото е АФК. Ако мога, даже ще ги убия. О, не! Ето ги сейф. Не, щеше да ме банне. No добре, хора, да виждаме другия път. Нека да ме баннат за малко. Да. Чао!